Представи се, моля, с какво се занимава компанията и нещо, което е вау за вас. Аз се казвам Калина Петкова и отговарям за маркетинговите комуникации на Schneider Electric в България, Албания, Северна Македония и Косово. Уау за нас е, че в България имаме умна фабрика, която е едва втората на компанията в Европа. Първата е във Франция, втората е у нас. И тя е изцяло изградена, тази Smart Factory програмата е изцяло въведена от българските инженери, което наистина е уау за мен. Разкажи ни за самата компания. Ние сме лидер в дигиталната трансформация на индустрията, домовете и електроразпределението. Това означава огромно портфолио от продукти, от ключови контакти, които ги има във всеки дом, през прекъсвачи, апартаментни табла, по-големи табла, които са за цели сгради, електроразпределение на средно напрежение, всякакви устройства за разпределение и защита, индустриална автоматизация, включително автоматизация за дейта центрове, за сгради, изобщо огромно портфолио, което осигурява съвременния електрифициран начин на живот и работа. Колко държави сте? В над 100 държави по света с над 180 хиляди служителя. А какво е основното предизвикателство в маркетинга или в дигиталния маркетинг пред вас? Основното предизвикателство е да достигнем до нашите групи, защото те са много специфични, обособени, но тесни. Да кажем електропроектанти или електроинсталатори, енергетици в заводи, фасилити менеджери. Тоест това са групи, които не можеш да ги дефинираш само единствено по демография или по някакъв друг конкретен критерий в таргетирането, което съществува в дигитална среда. Тоест ние трябва да успеем да намерим начина да стигнем до тях. Как при вас дигиталният маркетинг помага на цялостния маркетинг и на постигането на бизнес целите? В момента всички са онлайн и е немислимо да не си онлайн като компания. Тоест той ни помага наистина с това, че достигаме до хората. До някои от хората няма как да достигнеш по друг начин, освен ако не ги търсиш онлайн. А какво конкретно тествахте, научихте, валидирахте през дигиталния маркетинг? Тествахме и потвърдихме някои класически неща, но ги видяхме по нов начин. Например, колко е важно да си абсолютно в контекста и автентичен. Всеки път, когато се излъчва нещо, което не е подходящо или не е абсолютно автентично към публиката, тя веднага усеща и реагира. В дигитална среда почти няма закъснение, много бързо виждаш нещата. И другото, което установихме отново, което пак е добре известно, но го виждаш всеки ден, когато имаш качествено съдържание, нещо, което вълнува публиката, нещата вървят много добре. Например, с умната фабрика и с Innovation Hub, който открихме наскоро, реакцията, response rate, всичко, което може да се засече, веднага показва, че това е нещо наистина за публиката и тя го оценява. Какво конкретно бихте посъветвали компаниите, като работят с дигитална агенция? Когато работят и с дигитална и с всякакъв тип агенция, би ги посъветвала това, което поне за мен е било много важно, да избереш агенция, с която да имаш лесни отношения, да ти е партньор, с хората, с които се чуваш и виждаш редовно, да ти е приятно да работиш с тях. Това е много важно, за да върви гладко работата. И другото нещо е да слушат какво им казва агенцията. Но второто можеш да го правиш, когато е на лице първото. Когато ти харесват хората, лесно ги слушаш и взимаш това, което имат да ти дадат. Което е много важно. Ако наемеш агенция, която не слушаш, не постигаш това, за което си я наел. А има ли нещо, което беше вау или неочаквано при работата с Explora? При работата с Explora най-важното за мен е, че всичко става лесно. Ние и преди работата с Explora знаехме горе-долу какво искаме да постигнем като дигитален маркетинг, като онлайн присъствие. Но когато компанията го прави сама, когато на всичките ти задължения отгоре се прибавя и това, нещата не вървят добре. А когато намериш подходящата агенция, нещата се случват сами. А има нещо, което променихте в маркетинга си, откакто работите с Explora? Станахме по-подредени ние от наша страна и работим малко по-фактично, повече се осланяме на данни, по-малко ни се налага да предполагаме. Има ли нещо конкретно, което искате да споделите или да посъветвате хората, които гледат това видео? Колко често си правят дигитален детокс? Кой канал ще се развие най-бързо или най-много ще работи според вас? Аз бих ги посъветвала да
ползват каналите лично, които ползват служебно, за да ги познават по-добре. То е един малко парадоксален съвет. От една страна да ги ползват, за да ги познават, от друга страна да не изхождат от себе си, когато работят в тези канали. И кой канал ще се развие? Според мен навсякъде с образ и видео ще се развива все повече и повече. Много благодаря. Много конкретни неща, супер разбити и сигурен съм, че ще са полезни на много хора от практики като тебе. Много се радвам, успехи на вас и до скоро!